които ни дават този лукс да живеем без достатъчно сън, да сме адекватни. Но с времето, мисля, че всички знаят, може да помогне за здравето на организма. Англичаните го наричат beauty sleep, защото работя международна компания. Моля ти се, кажи сега какво да направим. Тук вече има варианти, в които за кратък период, подчертавам, за кратък период, много активната физическа активност не е добра. Там трябва едно по-плавно движение, по-съизмеримо с нашите възможности. В никакъв случай пренапрягането във фитнеса, което много дами мисля, че грешно практикуват, всъщност това води до стрес. Здравей, Нели! И днеска искам да поговорим с теб на темата сън. Здравословен сън и как той влияе на нашия начин на живота и на нашето здраве, естествено. Здравей, Диана! Да, темата за съня е много актуална и всъщност ние без качествен и здравословен сън не можем да бъдем здрави, съвсем буквално. Първата идея, която ми идва, че нашето тяло е така създадено, че то трябва да работи на 50% активно и на 50% да си почива, буквално. 50 на 50. Ако това е нарушено, оттам нататък ще страда нашата активна част на живота, нашата активна част на деня. Ролята на съня е основно в почивката на нервната ни система. Нашия мозък трябва да си отпочине. Да, ние знаем, че мозъка всъщност по време на сън активно работи. Това е вярно. Ние сънуваме, някои помнят, някои не помнят, но тази работа на мозъка е малко по-различна от нашата бета вълна, в която сме в ежедневния ни живот, общувайки и работейки през деня. Това, което имам предвид под почивка по време на нощния сън, всъщност в нервната система, освен клетките, които са невроните, които се свързват помежду си, и това е нашата мозъчна дейност, има едни други клетки, които са хранителни за невроните. Те са тяхната подкрепа. И точно тези клетки през нощта са по-активни и буквално нашия мозък се чисти от всички токсини, от всички непотребни вещества, така че невроните да могат отново да бъдат свежи и да работят на другия ден. Това е истинската почивка за нашия мозък. По отношение на това какво е здравословен сън, идеално сънят от 7-8 часа на денонощие е най-добрият вариант. Желателно от 10 вечерта, идеално от 9, което разбира се е почти непостижимо. Но поне до 12 вечерта е хубаво вече да сме заспали, за да може точно този процес на чистене на мозъка, почивка, да е пълноценен. Другото, което е много важно, е, че по време на съня на практика нашия мозък се връща в базовите си настройки. И това е съвсем буквално. Всичко, което ни е натоварило през деня, всичко, което е трябвало ние по-дълго време да обмислим, да вземем някакво бързо решение или не толкова бързо решение, на практика се занулява. И наистина, събуждайки се сутрин след един качествен сън, ние се събуждаме с едни абсолютно базови настройки на работата на нашия мозък, което е идеалният вариант. Нели, имам един въпрос. Аз имам доста познати, които не могат рано да заспиват. Много късно лягат, до късно работят или нещо гледат. Психиката им превъзбудена, така да кажем. И те опитват да компенсират количеството на сън през деня. Как това влияе, как това се отразява? Можем ли ние сме да компенсираме нощен сън през деня? Всеки път, когато организма има нужда от сън, този сън е добър. Защото просто в един момент нашата нервна система ще се изключи, ако ни даваме тази почивка. Това дали можем напълно да компенсираме с дневния сън, нощната липса на сън, абсолютно не.
Но всеки момент, в който нашето тяло има нужда от сън, ако можем да си го позволим, дори за 20 минути след обед, знаете, има много култури, които това го разрешават на работното място, японците, на децата, разбира се, учениците в училищата, това е разрешено и се практикува. Това е много добър вариант. Но нощния сън няма кой да го замести, защото точно тогава става това активно чистене на мозъка. Продължавам да повтарям тази дума, защото тя е много, много базова. Знаем какво се случва, ако не сме се наспали една нощ. Знаем какво се случва, ако 3 нощи подред не сме се наспали. Нали, там вече на практика сме почти неадекватни. Дори хора, които са свикнали на нощни смени или работейки с подобен вид прекъсване на съня, те знаят колко е трудно да се концентрираш след 3 нощи на спане. Между другото, всичко, което е под 6 часа сън, се смята за хронична сънна депривация, намаляване на качеството и нивото на съня за тялото. И това вече е стрес. На практика, недостатъчният сън води организма до стрес. По някакъв начин са разбрали, че 7 нощи подред, под 6 часа сън, повишава кортизола до 70-80%. И то трайно. Което значи не да сме се стреснали от нещо и след това да ни мине да го забрави, а това нещо продължава да действа дни, седмици, месеци наред. Така че да, хората, за съжаление, които са в този режим, които имат някакво нарушение на съня, те са в много неблагоприятно състояние. Имам пациенти, които идват и казват: знам какво ще ми кажеш сега, докторе. Трябва да спиш добре, трябва да се храниш добре и трябва да намалиш стреса, нали? Да, но аз не мога да го направя и няма да го направя. Аз съм бизнесмен, който влиза в сделки. Някои сделки са ми в 2 през нощта, защото работя международна компания. Моля ти се, кажи сега какво да направим. Тук вече има варианти, в които за кратък период, подчертавам, за кратък период, можем да помогнем на биохимията на мозъка, да го успокоим, така че той да може по някакъв начин да си взема оптимума от някакъв по-кратък сън, 5 часа, 6 часа. Можем да го направим това нещо, но това трябва да е за кратък период от време. Не можем да разчитаме, че живеейки по този начин, ние ще имаме един спокоен мозък, здрав мозък. Трябва да мислим и за перспективата, нали? Всъщност тази епидемия на депресия, тази епидемия на дегенеративни заболявания на мозъка и постепенна деменция, която наблюдаваме, точно резултат от нашият забързан начин на живот и всичко, което трябва да се справяме. Значи, ако човек не спазва тези правилните здравословни нощни часове на сън, това може постепенно да активира някакви невидими вътрешните процеси, които първоначално може няма да ги забелязваме, но съответно с времето може да се отрази лошо. Да, съвсем буквално. Съвсем буквално болестите започват по този начин. И дълго време ние няма да ги забелязваме, докато вече нещо генерално не излезе от баланс и нашето тяло не ни подскаже, че нещо отдавна не е наред. И много интересното е, че когато започнем да го лекуваме това заболяване, нашето тяло се чуди. Защо трябва да спра да имам тази болка, след като аз показвам, че нещо не е наред, което е един парадокс, но е абсолютен факт. И да, докато сме млади, имаме едни компенсаторни възможности, които ни дават този лукс, да живеем без достатъчно сън, да сме адекватни. Но с времето, мисля, че всички знаят, че постепенно трябва да обърнем внимание и на съня си. Наистина, съня е основното, което може да помогне за здравето на организма. Англичаните го наричат beauty sleep. Моя сън за красота. За жените е абсолютно задължително. 7-8 часа сън, по възможност без прекъсване, през нощта. Това е идеалният вариант. Има ли препоръки как човек може да се справи, за да тръгне да спи порано, ако, например, не може? Какво може да препоръчаш на тези хора? Подобряването на съня
Има много варианти за въздействие върху тялото. Аз все повече се обръщам към физичните фактори, като различни вълни, различни такива девайси, съоръжения, които примерно излъчват различни вълни, които могат да повлияят на мозъка, които също в кратък период на време, ако човек е излязъл от баланс, разбира се, че трябва да се използват. Най-благоприятното и безобидното това е мелатонина. Всъщност мелатонина е веществото, което е абсолютен антидот на кортизола, този, който ни разболява и стреса, който държи тялото ни будно, мозъка ни буден. Мелатонина е много добър вариант, приеман преди сън, обикновено час-два преди сън. Антидепресантите. Тези средства, въпреки че сега много се говори, че се злоупотребява с тях, всъщност антидепресантите първо ще успокоят нервната система, след това ще намалят възпалението, доказано. Те имат противовъзпалително действие. А причината, стреса, разболяването на организма идва в едно хронично възпаление. И тези антидепресанти дори ще намалят това хронично възпаление в тялото. Добре, Нели, това е много важна тема и благодаря, че дадох тази ценна информация и трябва да внимаваме колко време да спим, доколко качествен нашия сън. Нели, с какво още можем да подобрим нашия сън? Това, което е второто ниво на помощ на тялото, за мен е движението. По-активното движение. Нашето тяло е създадено за да се движи. И всъщност нашите мускули се оказва, че те са един голям ендокринен орган. Т.е. те произвеждат вещества, които действат на тялото като хормоните. Това е много важно, защото движейки се активно, ние всъщност подобряваме начина, по който се работят всички органи и системи на тялото. Има ни такива вещества, които се казват миоцитокини. Това са веществата, които се отделят от мускулите и те директно влияят на работата на мозъка, като подобряват, разбира се, синтезата на голяма част от невромедиаторите, тези, които познаваме, положителните за работата на мозъка ни, като окситоцин, серотонин, дори ацетилхолин, който работи и помага за нашата памет. Всичко това се подобрява с активното движение на мускулите. А чисто физически, когато организмът малко се е поизморил, наистина вечерно време, той ще има по-добър, по-дълбок сън. Това го наблюдаваме при децата, нали така? Ако добре са побягали през деня, всъщност те много по-рано, много по-спокойно ще заспят. Това е пряката връзка на активното движение и успокояването на мозъка и подобрения сън. В физическата активност само трябва да добавя едно уточнение, че за жените много активната физическа активност не е добра. Там трябва едно по-плавно движение, по-съизмеримо с нашите възможности. В никакъв случай пренапрягането във фитнеса, което много дами мисля, че грешно практикуват, всъщност това води до стрес, което ще има точно обратния ефект върху нашето тяло, върху нашия сън, отколкото едно спокойно движение, което просто ще мобилизира нашето тяло, нашите мускули, нашите всички системи, но няма да натовари по никакъв начин системата на организма. Добре, Нели, когато нашето тяло вече е уморено, може би в стрес сме, не можем да спим, каква е най-добра почивка или възстановяване на хора? Ако погледнем на почивката като някаква дейност, която можем да направим, всъщност смяната на това, което ни е натоварило, т.е. смяната на дейността, е много добра почивка. Т.е. ако си писал дълго време на компютъра, можеш да отидеш и да побягаш малко или, не знам, да попееш, да потанцуваш. Нещо, което сменя на практика буквално работата на мозъка, самото тяло. И другото, което е много важно, каквато и да ни е луксозна почивката, на каквото и
прекрасно място да е, ако не сме вътрешно в своето спокойствие, в своето равновесие, тя няма да има този ефект. Така че съвета ми за добра почивка е на всяка цена да намерим това вътрешно спокойствие, както можем. За всеки човек това е различно. Вътрешното спокойствие, вътрешния уют всъщност ще ни донесе необходимата почивка за тялото и за мозък. Добре. И ще дадеш ли някакви препоръки как да действаме правилно, да спим, да активираме движение и може би движения трябва да имаме или сутринта, или вечерта, как все пак е по-добре? Тук ще се върна отново на кортизола. Ние трябва да се съобразяваме с нашите естествени циркадни ритми или начина, по който нашия организъм е създаден, за да функционира през денонощието, буквално, което е пряко свързано с слънчевата светлина, разбира се. Затова трябва да спим през нощта, а не през деня. Така, кортизола рано сутрин в 6 часа е в своя пик, нормално, а постепенно към 6 часа вечерта той вече намалява, така че ние да можем спокойно към 10 да заспим. Това е идеалният вариант. Моят съвет, наистина, съвсем сериозно. Сънят от 10 до 12 е много по-ценен, отколкото от 1 до 10 на другата сутрин. Един през нощта. А какво става с кортизола, който не е нормален, защото ние сме в един хроничен стрес, например. Сутринта се събуждаме, не можем да отворим очите, не можем да станем, не ни се ходи никъде, защото нашия кортизол е много нисък. Няма този пик в 6 часа. Какво става през деня? Някакси се мобилизираме, събираме компенсаторните сили и в 6 часа нашия кортизол е на макс вечерта. Резултата? Много трудно ще заспим в 10, трудно и към 12. Така че ето това съобразяване с нормалните ритми на тялото е много важно. Отново, баланса на психиката, което ще доведе баланса на тялото. А тялото ни знае много добре как да си почива. Да, и тялото дава сигнали, важно да реагираме на време. Винаги. Добре, Нели, благодаря ти много за тази ценна и полезна информация и тя е много актуална за нас. А сега в това турбулентно време и стресово време трябва да си пазим и да внимаваме. Благодаря ти. Аз също много благодаря, Диана. Всъщност оцеляването ни, не само оцеляването, но и процветяването ни, нашия добър живот, зависи точно от това. Как добре живеем в тези турбулентни времена. Да живеем дълго и здравословно и щастливо. Да, нека да е щастливо, здравословно и дълго. И дълго, да. Благодаря ти. И аз благодаря. Ако се интересувате от въпросите, които следва превентивната медицина, ако искате да знаете повече за женското здраве и това как да живеем с стреса около нас, подпишете се на моя канал. Линка ще намерите отдолу в описанието.